plus que tu t'en vas, presque tu n'as pas fait. Обявено посолично огнище за Нюкасъл в Балкан. Мерките са, нали, да бъдат убити по хуманен начин контактните и болни животни, да се извършва дезинфекция, вакцинация на цялото поголовие птици в селото. Това е. Колко пилета са умрели в селото? Еми сега трябва да ви направим сметка чак колко, колко са умрели, сега не мога да ви кажа в момента. И тук идват да вакцинират. А тук има ли умрели кокошки? Не знам. Вашите? От нашите има две умрели. Изследваха ли ги? Да. И какво? И другите, колко са там, не знам, баща ми трябва да питаме точно да бройка, ги убиха. Това е старо тук.